Благодаря. Аз съм Ренди Кларк. Съавтор съм с Бил Джонсън на книгата Основно ръководство за изцеление. С Бил написахме тази книга, за да вдъхновим, информираме и обучим хората как да се молят за болните. Вярваме, че Бог е направил това част от ученичеството и всеки вярващ трябва да знае как да служи с дарбите на духа. Добре дошли в първа сесия. И тази сесия е фокусирана върху личното ми пътешествие в изцелителното служение. За първи път чух за изцелението от баба ми, когато бях на 5 години. Каза ми, че е чула ясния глас на Бог, така както чува моя глас. Спомням си, че бяхме в спалната и тя каза, точно тук Господ ми каза, ако идеш в другата спална и се помолиш, аз ще изцеля тази гуша. Тя имаше огромна буца като възел в гърлото си поради проблем с щитовидната слеза. По това време професионалистите все още не бяха открили как да ги лекуват. Тя беше простичка жена, не можеше да чете, нито да пише. Но отиде в другата спалня. Можех да чуя пияното да звучи. И започна да се покланя. Почувствах как една топла ръка ме докосва по гърлото и гушата изчезна на мига. Това породи глад и интерес в мен за изцелението, когато бях само на пет. Когато бях на 12, учителката в неделното Аймаджин получи рак и имаше огромен тумор с размер на диня без семки в областта на корема. Църквата се моли. Отраснал съм в баптистка църква. Църквата се помоли за нея, а на следващия ден, докато й правили операция, когато я отворили, туморът за една нощ се бил свил от размер на диня до размер на потокал, но се крепял, не се крепял за абсолютно нищо и просто паднал, когато я отворили. Ние вярваме, че това беше доказателство, че Бог се грижи и отговаря на молитвите. Когато бях на 16, Дядо ми, по майчина линия, имаше рак на костите и на дебелото черво с разсейки по цялото тяло. Същата църква, която се беше молила сънеделната неделната ми учителка и още много църкви в околността на Южен или Нойс се молиха за моя дядо, но той не се изцели. Умря мъчително на 62 години. Това беше първия ми проблем във връзка с изцелителното служение. Това беше първото ми голямо защо? Защо баба беше изцелена, а дядо не? Учителката от неделното беше изцелена, а дядо не. В същата църква много от същите хора се молиха. Нямах отговор, но си помислих, Бог изцелява хора, които са семпли, като моята баба, за която смятах, че ходи много близо до Бога. Неделната ми учителка Изцелението също беше част от моя призив към служение. Бях помолял Бог за три знамения, три руна. Двете имаха отговор, а бяха почти невъзможни да се случат. Но третото беше моят младежки лидер, който бе и водач на хваление в църквата, получи инсулт на 33 години и едва можеше да движи ръцете си. Аз казах, Господи, ако му позволиш да свири на пианото утре вечер без никаква болка, аз ще се изправя насред това младежко съживление и ще обявя, че си ме призвала да проповядвам. Само от това имах нужда. Исках да съм сигурен, че това няма да е случайност. И той го направи. Отидох и се опрях до рамото му, защото предния ден след довед... Бях ходил да го проверя и той едва можеше да движи пръстите си заради инсулта. И го попитах, как успя да свириш на пияното? Я дай първо да видя как си движиш ръцете. Окей, боли ли те? Не, не ме боли. Трети въпрос, защо свири на пияното тази вечер? Ами седях там отзад, но усетих, че Святия Дух ми каза, ако отидеш и се опиташ да свириш на пияното, аз ще те изцеля. И в момента, в който с пръсти докоснах клавишите, бях незабавно изцелен. Изправих се и така бях призван самият аз в служение. Бях призван в служение още, защото за малко щях да бъда убит в катастрофа и то точно преди това събитие, преди съживлението, което започна. Всъщност, моето изцеление имаше нещо общо с започването на това съживление. Очакваше се да съм в болница от 49 до 77 дни, но на 15-тия бях изцелен. Челюстта трябваше да бъде оперирана и наместена. Имах 15% компресия на прешлените. В торакалната част на гърба ми, също прищипа нерв, беше ми предписано по 50 мг. обезболяващо, което е произведено на морфина на всеки 3 часа. И аз умолявах да ми дадат следващата доза, защото болката беше толкова остра в гърба ми. Червата ми бяха парализирани, тръби изпомпваха стомаха ми. Храняха ме венозно, защото челюстта ми беше щупена. Църквата ни се моли за мен. Младежката ни група се моли за мен. Първото нещо, което беше изцелено, беше челюстта ми, която сама се намести. Дойде ортопедът, който трябваше да я намести. Сложи си нещата на леглото и каза, не мога да разбера, нося ти тук снимките и дойдох да ти намести челюстта, но тя вече е наместена. Следващото нещо, което се случи, аз трябваше да ида в по-голяма болница, в по-голям град, заради проблем с червата ми и храносмелателната ми система, но църквата и младежката група отново се боли за мен през нощта. Лекарите дойдоха на следващия ден и всичките ми чарва функционираха отлично. Махнаха тръбите, а на следващия или последващия ден се събудих без да изпитвам никаква болка. Господ ми каза, аз те изцелих. Аз не ползвах възглавница и ми бяха казали изобщо да не помръдвам, защото ако го направя, ще се парализирам за цял живот, защото е възможно гръбнакът да продължи да се подува след толкова голяма травма. Казаха, че ако се налага да се мръдна, тогава да сне едно копче, а три сестри ще дойдат и ще се уверят, че са обездвижени коленете тазат вратът, за да не нараня и изкривя гръбнака си. Каквото и да правиш, не се движи и не се надига, но аз почувствах, че Господ ми казва, стани от леглото си и ходи. Това можеше да доведе до парализа. Сериозно нещо е. Затова исках да съм сигурен, че именно Господ ми говори. И го направих. Станах. Започнах да вървя. Не ми прилуша. Не повърнах, защото бях лежал с дни. Усетих, че това е Господ и че съм призван в служение поради това. След това започнах да служа. Отидох в баптистски колеж, в семинария. Седем години по-късно се дипломирах и бях пастирувал през цялото време. През тези седем години като студент. Сега отговарях за моя църква на пълен работен ден. Отново от 7 години. Това е 14 години след началото на служение. И седя в църквата, а проповядва един мъж, с когато бях заедно в колежа. Проповядва слово, което съм чувал и преди за жената с кръвотечението. Той не се справяше много добре, нямаше нищо общо с посланието, но докато говореше, всъщност и аз съм проповядвал тази проповед. Той така я е одухотвори, без да наблегне на реалното изцеление. Каза нещо от сорта, Бог може да не изцелява слепите днес, но изцелява тези, които са слепи духовно. Точно това правеше през цялото време. Изведнъж аз започнах да ридая. На втория ред съм и рева. Сълзите се стичат като на анимационен герой. А беше и много горещо. Казах си, Боже, какво правиш? Какво се опитваш да кажеш? И чух Господ да ми казва, не с ясен глас. Аз никога не съм чувал ясен глас от Бога. Но няколко пъти съм го чувал така силно вътрешно, че не съм имал никакви съмнения, че това е Господ. Господ ми каза три неща. Искам да учиш хората, че аз все още изцелявам днес. Искам да проведеш конференция в същата тази баптистка църква за изцелението и искам да проповядваш различно, повече от моите думи и по-малко от твоите, край с трите точки и подточки. Искам да получаваш върху Словото идалата на Исус. Искам да преминеш през синоптичните Евангелия на Матей, Марко и Лука и да получаваш за Неговото послание и Неговото служение. Казах, добре, Господи, ще го направя. Това беше голямо, голямо, голямо нещо за мен беше повратен момент. Това доведе до там, че Блен Кук от винер да дойде в нашата църква, но да съкрате историята. И проведохме конференция за изцелението, както Господ беше говорил. Бог постановява божествени срещи, за да направи волята си възможна. Сега нямам време да разказвам подробно за запознанството ни. Именно на тази конференция получих предаване на дарбата. Никога не се бях молил за някого в живота си и да го видя как пада. До тази конференция започна да ми се случва доста често. През целия си живот само два пъти бях получавал слово на здание, и то беше две седмици преди самата конференция. След като конференцията приключи, словото на здание стана нещо обичайно за мен. И то не само за мен, но и за хората в църквата. Имаше много-много хора. Баптистка църква, която никога не е била на 50 но събрание, никога не е била на харизматично събрание, но беше така силно докосната, че хората започнаха да освобождават дълбоки слова на знание, ясни видения. Виждаха ангели, виждаха демони, пророкуваха слово на знание, което беше плашещо не знам дали някога съм бил в църква, в която да е имало по-висок процент от хора, които да имат толкова дарби, които да са били разпалени така. Ироничното е, че някои от хората, у когато дарбите бяха така разпалени, точно те ми бяха ядосани и бяха против цялото събрание и смятаха, че е налудничево да провеждаме конференция, на която да учим хората как да изцеляват болните. Един от тези мъже дори ми каза, ти не можеш да изцеляваш болните, само Бог може. Как смятате, че можем да хората да изцеляват болните. Тогава му казах, някога ходил ли си на час по евангелизъм? Отговориме естествено, че съм ходил. А аз казах, аз си мислех, че ние не можем никого да спасим. Същото нещо е, учим истината от Божието Слово и се учим как да прилагаме тези истини, за да видим какво прави Бог и да се сътрудничим с Него. Както един евангелизатор, виждали ли сте как когато започнете да говорите на някого и той започва да плаче и знаете, че Бог го докосва? А това насърчава вярата ви да продължите да споделяте с този човек, защото знаете, че Бог го докосва. Има подобни неща, които се отнасят 86, до изцелителното служение. Въпросното събрание в Баптистската църква, за което говорих, се случи през 1984, през март. А през 1986 усетих, че Бог е потвърдил и нямам време сега да ви разказвам тази история. Но Бог свърхестествено беше потвърдил чрез пророчества и слово на знание и божествено уредени срещи, че трябва да си подам оставката към тази църква че ще започна нова църква през последната година и че ще ида в Сейнт Луис и ще основа църква. Трябваше да започна светска работа, да пържа понички, за да мога да прехранвам семейството си по това време. Тогава казах на Господ, Господи, това е моят голям експеримент. Вече няколко години уча хората, че ние трябва да се молим за болните. Поне през последните две години го правих. Че трябва да го правим редовно. Че трябва да очакваме Слово на знание. И то на светското си работно място, защото това не е нещо само за апостолите или само за евангелизаторите, нито само за духовниците, но това е за всички нас. Това е част от смисъла на това да сме християни. И това е най-естественият начин да имаме възможности да свидетелстваме на хората. Така че, Господи, това е моят голям експеримент. Аз ще споделям всяко едно слово на знание, което ми даваш ти, без значение дали ще е пред. Между другото, ме обучаваха в 80 магазина. Повечето от тях бяха в Мисури. Няколко бяха в щата Илинойс и един в Канзас, в корпорация Крьогер. И ме учиха как да пържа понички и продукти за компанията, за която работи. Аз бях технически представител за компанията. И му казах, ако ти ми дадеш слово на знание, без значение дали съм с човека, който пържи поничките, а това е най-низката позиция в корпоративната иерархия, или съм на ежемесечната среща с вицепрезидента по маркетинг в главния офис. Ти ми даваш слово на знание, аз го споделям. Без значение за кого е то. Когато започнах да работя върху този огромен експеримент, исках да видя дали аз мога да направя тези неща, които искам другите да правят, докато съм на работното си място. Става ли това, когато човек има светска работа? Господи, няма да казвам на хората, че съм проповедник. Не искам да имам предимство или да съм ощетен. Ще казвам само, аз съм Ренди. И съм християнин. И вярвам, че Бог и днес продължава да изцелява. Може ли да се моля за вас? С течение на времето, през онази година, получих много пъти Слово на знание. Това, което установих, е, че почти всички хора, имаше само един човек, който беше отпаднал от вярата, но всички останали изобщо не бяха вярващи. Те не бяха християни. Не бяха част от църква. Бяха си невярващи. И всеки път нямаше нито една ситуация, в която някой от тези невярващи да каже, не, не искам да се молиш за мен. Винаги ми казваха, да, можеш да се помолиш за мен. Много повече хора бяха изцелени в магазините Крюгер, отколкото в домашните групи. Повече хора се изцеляваха в магазините, отколкото когато стартирахме църквата. Беше като едно бременно плодоносно място. Смаях се колко верен е Бог в това, което прави.